Цялостно реконструираният надлез в Стара Загора, който свързва центъра на града с индустриалната зона и е най-удобният достъп до автомагистрала Тракия, беше официално открит от премиера Бойко Борисов и кмета Живко Тодоров. Проектът се финансира по оперативна програма «Региони в растеж» и беше завършен с месец по-рано от предвиденото. Съоръжението вече е 4-лентово и ще облекчи автомобилния трафик. Изградени са и две кръгови съоръжения по булевард Славянски, които осигуряват лесен достъп до надлеза. За нас беше важно да пуснем движението, защото хората се измъчиха много в Стара Загора да заобикалят през индустриалната зона и по околовръстния път. А сега с това, което е направено, вече ще имат много по-голямо удобство, така че благодарности към всички още веднъж. Като жител на Стара Загора би трябвало всеки да се радва, понеже всяко ново нещо е добре за града. Ползите са много. Беше конфликтен много този мост. Наистина, сега нещо стана много по-хубаво, дето се вика, и по-улеснен. Премиерът Бойко Борисов даде висока оценка и на обновения с европейски средства парк митрополит Методий Кусев. Нямаше нито един, който да каже, че не е прекрасно направен като парк. Новия парк или артилерийския също се прави, така както бях поел ангажимент от военните, дадохме пари на общината, за да направят и там още един прекрасен парк за Стара Загора. 80 санирани блокове, училищата, така че това, което сме поели като ангажимент да изградиме, сме го изпълнили в пълни обем. На другите оставам да критикуват, защото те някакво да покажат, че се направи. След реконструкцията на моста е осигурен лесен и безопасен достъп на пешеходците.